Целта на нашата страница е да изберете най-подходящия за вашата лодка двигател. Имаме двигатели, които може да карате с акумулатора от Сонара или пък iPilot, или пък 8 коня мощни за яхта и каквито цели прецените. Хилядите лодки на Intex и Bestway се нуждаят от трансева дъска, която при покупка на двигател ние може да ви направим подарък. За двигателите електрическа котва имаме скоби за траница, които монтирате за няколко минути и може да се ползва от къси всякакви лодки при безветрие и не голями вълни. Очаквайте в следващите видеа с демонстрации на вода в нашите Facebook, Instagram и TikTok страници, поставени с описание.